Защото всяко оръжие на воюващия в битката и облекло овалено в кръв ще бъдат за изгаряне и храна за огъне. Защо ни се казва това? Оръжията ще бъдат изгарени, дрехите за воюване ще бъдат изгарени. Защо го казва това? Защото ти вече няма да се биеш. Някой друг е спечелил битката за тебе. И ти никога повече няма да имаш нужда сам да се биеш. Къде ми е оръжието, бе? Жена, дай ми меча, че отивам пак да се бия с дявола. Не, някой го победи вече. Някой струши хомота, някой победи, някой направи изкупление за тебе и за мене и той някой го направи за винаги, до толкова за винаги, че повече ти можеш да си изгориш оръжията, дрехите, с които ходиш на война, можеш да си ги изгориш съвсем спокойно, защото някой спечели битката за тебе, някой спечели войната за тебе.